Иди втора част. Отрязай там, дето пръстното ни да се излага. Няма. Аз го отрязах. Фрезата още искам, а ни поддържаше обороти. Първия път ни изгасна. Втория път запалим, а изгасна. Що правите, не знам. Защото не сме я палили и просто стутили и тъй. Що не? А да не заради да угася. Сега ще запали, ще им коста. 10-15 минути се остава и после се пробва, чу не? После пробваш как върви. Тя стои ще направя в видеото. Ще пробвам и фрезата как върви. И тук е една сучка. TikTok, YouTube качвам този видео. В TikTok е Благо Дончев. Ама на другия Ивелин Дилов. Това аз съм такъв. Само че Благо Дончев го пуска този видео. И той е такъв ютубър май. И те ще го пусти в TikTok-а. Ено сега стана. Я събира 1 литър масло Благо. Добре, я да запалим сега. Хайде сега да запалим. Да палим сега. Ама го буташ той като работи. Чудаш, че. Ти помниш ли преди как го бутна и като го отвори да профърчиш масло? Като се скъса стартера тогава. Ай сега да пробвам пак. Ще стане сигурно. Работи! Колко има датчик за маслото? Не е достатъчно маслото? Запали, бе! Играчката за... Ще остане малко да поработи. Ще я подкара малко. Ще остане малко да поработи. Чуле? Остава да работи 10-15 минути. Добре, айде да работи да карам. Ще ма стиба, ще я го спираш видеото. Но когато спря... Сега леко правя. Работи. Но смукаче работи. Магичен смукач също. Работи. Бачка. Япа. Работи. Ай, ще ма снимаш. Няма да го спираш, разбра ли? Айде. Отидем да заредим. Няма да има време. Май? Май, но не ще го удариш. Айде. Ще ми е толкова еде. Еде не направим. Не, хубаво е еде. Не снимай само. Няма никой. Газ. Або! Ще завой направи.
тези напред. Пускай се пред